Двете облечени в знака на британската лира, долара. Това ли е новото идолопоклонничество? Беше. Този свят също се отива. Когато говорихме малко драматично за края на цивилизацията, това не означава края на човечеството. Казвам, че края на цивилизацията е човечеството в този му вид, който ни е познат. Всъщност ние сме в началото на една, може би, друга също хилядолетна епоха, Господ знае. Това, което всъщност се случва е, че се променя матрицата на човешките отношения. В какъв смисъл? Директния. В момента наблюдаваме един процес, който се нарича влизане в шестия технологичен цикъл. Ако първият най-примитивният бил този от традиционното общество, след това преминаваме робовладелство, феодализъм, едро машинно производство и стигаме до този шести технологичен цикъл. Кое е характерно за него? Няма нужда от работници, няма нужда от служители, няма нужда от средна класа, тъй като огромна част от производствените процеси са роботизирани. Следователно, хората, така нареченият среден човек, става излишен. В буквално, в физическия смисъл на тази дума. И от тук се оказва изведнъж, че 8 или 9 милиарда, колко е човечеството на Земята, защото никой не може да го каже със сигурност, се оказват също излишни. И от тук механизмите за прочистването на тези излишни гърла, ние вече присъстваме на този процес. Изведнъж възниква ебола, граждански войни в Близкия изток, див религиозен фанатизъм, който очевидно е инспириран по някакви перверзни канали за обществени манипулации и така нататък. Това са началото на процесите на редукция на човечеството. От друга страна, забелязваме нещо, което също много малко се говори. Твърди се между 15 и 20 години, че ще бъде разкрита тайната на човешкия геном. ДНК структурата. Това означава, че тази цивилизация, която е поставила в основата си отричането на смъртта, на крайността на човешкото същество в този му вид. Нежеланието, тъй като колкото и да е странно, ви говорихте за религия, в основата на капитализма стои отричането на Бога и на Божественото. Човек иска да стане Бог. Така е започнало възраждането, нали, с хуманизма. Човек е едва ли не богоравен. Това от своя страна ще доведе, разбиването на човешкия геном ще доведе не просто до нови социални диспропорции. Ще се появи раса от нови господари, за които живот 150-200 години е просто само началото, а не края или лимита. Ще се появи една привилегирована каста, която няма да страда от болестите, които страдат простолюдието. Ние сме на прага на един от най-тежките кошмари, ако се сбъдне този ход на историята, защото историята винаги е многопластова, може да се завие наляво или надясно. Това в социалните науки се нарича точка на бифуркация. Она е критична маса, като вие сте заснали, може да поемете един, втори или трети алтернатива на историческото развитие. Ние сме точно в тази точка в момента. Тя ще трябва не много. Между 10, 15 до 20 години, след което ще се разберат в какъв прекрасен свят ни ще живеем в кавички. И от тази гледна точка ще се окаже, че за съжаление, че ако се случи този апокалиптичен вариант, ще се окаже не просто, че ще имаме някаква трансформация на цивилизация, просто ще се окаже, че ще имаме различни човечества. Да поразсъждаваме над вашата концепция за новите господари. Как виждате израстването на тази класа от нови господари? Много хубав въпрос. Първо, те не са нови. Западният елит, затова има много сериозни книги, които са изследвали, западният елит е особено социално животно. Това е група, която е отглеждана старателно в продължение на поне 500-600 години. В нея са се влели от една страна стария венециански елит, да речем, който е изключително интересен. Венеция като господарка на света, по-добре, Сиренисима, така се е казала господарката. Хора с изключително сложна система за контрол и манипулация, която с минимален ресурс вие командате на Средиземноморска империя, каквато е била Венеция. От друга страна, тук безспорно влиза еврейски елит, който финансов, икономически, а по-късно и политически. И на трето място е англосаксонски елит. Тези три съставки на западния елит всъщност са били съответно и генерирани. В тях са влезли части от старата аристокрация, от новите богаташи през 18 и особено през 19 век и се е създала една особена кастово-финансова симбиоза, която, между другото, няма националност. За нея границите са абсолютно нещо, което не съществува.
Този елит всъщност в момента продължава своя ход. Част от него отпадат, част от него се селектират вторично, част от него просто биват унищожени, между тях върви жесток вътрешен конфликт, безспорно, в който, разбира се, ние само предоставяме пушеното месо, говоря за голямата масовка от хора, които даже не подозират в какъв зловещ театър участват. Дали те ще бъдат на околоземна орбита, по-скоро го възприемам като метафора, но че те са над обикновеното човечество, това е повече от ясно. Разбира се, те постигат този привилегирован статут, като създават условие никога тези надолните социални орбити да не открият социални лифтове за движение нагоре. Това става чрез системите за масово манипулиране, чрез системите за масово необразование, чрез системите за контролиране и неконтролирано развитие на болести, чрез непрекъснато инспириране на жестоки военни конфликти, от които господарите на света печелят.